Здравейте! Ректорът на Техническия университет във Варна, професор Росен Василев, е уличен в плагиатство. Комисията по академична етика към Образователното министерство е установила, че ректорът е приписал 4 глави от чужда дисертация за докторантура, както и за трудове, представени в конкурс за заемане на длъжността професор. В същото време в парламента външният министър Екатерина Захариева обяви, че заради отказа на България да приеме Истанбулската конвенция, тя няма да може да бъде прилагана автоматично в целия Европейски съюз. Започва денят на живо. Финансовият министър Владислав Горанов обяви готовност за бързо приемане на бюджета за до година, но ако в парламента има кворум. По думите му, ако не се бойкотира работата на Народното събрание, бюджет 2019 може да влезе в пленарна зала още по-следващата седмица. Преди дни, при приемането му на първо четене, Горанов обеща на опозицията при следващия дебат да отговори на техните критики. По повод информации, че служители на търговския регистър, виновни за срива през лятото, ще получат бонуси, министърът обяви, че това е неприемливо. Горанов също така се обяви за запазване на партийните субсидии. Държавният бюджет определя размерът на плащания. На мен не ми е известно да има променен закона за политическите партии, който да изисква друг механизъм. Аз съм на мнение, че партиите трябва да имат легален източник за финансиране, защото в противен случай ще попаднат в зависимост от хора, които имат възможност, хора или бизнеси, които имат възможност да използват политическите партии за свои цели. Тоест, продължавам да смятам, и така съм го предложил в сегашния бюджет, че политическите партии в България трябва да имат легално финансиране за сметка на бюджета, за да са максимално възможно независими от лесно податливи на външно влияние, особено финансова зависимост. Ако обаче има отпуснати допълнителни възнаграждения на служители или на длъжностни лица, които носят отговорност, макар и косвена, свързана с техническия проблем, възникнал в регистъра, това за мен е неприемливо. Но като цяло да дамгосваме експертите и служителите от агенцията по вписвания заради техническия проблем, който се случи през лято на тази година, не смятам за удачно. Обединението на шофьорите се обяви против въвеждането на системата бонус-малус в България. Според тях е необходимо да се приеме изчистен вариант на предлаганите промени в наредбата за коригиране на базовите тарифи за гражданска отговорност, която Комисията за финансов надзор обяви за обществено обсъждане. Според предлаганите промени се предвижда 25% по-евтини полици гражданска отговорност за примерните шофьори и до 400% по-скъпи за перманентните нарушители на пътя. Този вариант няма, не говорим за приемане. Единственото, което ще пуснем като становище е, че не приемаме така предложената ни глупост. Защото, разберете, това е чиста глупост. 80% от шофьорите ще плащат повече, ако целта на бонус-малус системата не е равноправие между шофьорите, а застрахователите да станат по-богати, да, тази система е прекрасна. Само че мисля, че не е това идеята. Според Обединението на шофьорите, предложените промени не съществуват в световен мащаб. В следващите дни те ще внесат и своите писмени предложения за отпадане на системата бонус-малус и замяната й с алтернативна такава. Човек, който не причинява инциденти в рамките на 5 години, примерно, да получава бонус от 50% от премията, която дължи, а този, който виновно, говорим само за виновно причинили, да му се бъде завишена двойно. Това е в почти цяла Европа. Но говориме, нали пак разбирате, наполовина и двойно. В нашия вариант ни беше дадена възможността една четвърт надолу и 4 пъти нагоре. Разликата е 16 пъти. От Обединението на българските шофьори обявиха още, че има и противоречия в задълженията и работата на Комисията за финансов надзор, свързани с предлаганите промени в наредбата за коригиране на базовите тарифи за гражданска отговорност. За въвеждането на системата бонус-малус и за исканията на застрахователите за таван на обезщетенията на пострадали близки при катастрофи, говорим след минути. Останете с нас. В студиото е Нина Колчакова, генерален секретар на Асоциацията на застрахователите в България. Здравейте и добре дошли. Здравейте. В началото да попитам, все още нямате достъп по отношение на системата бонус-малус. Вътрешният министър Младен Маринов обяви, че се обсъжда застрахователите да имат достъп до информационната система на полицията.
Застрахователите в момента имат достъп до информационната система на полицията. Чрез нея ние издаваме застраховките гражданска отговорност на автомобилистите. От нея получаваме всъщност валидирана информация за собственика на колата, за параметрите на колата, номера на шасита, рами и така нататък. Това, за което имаме нужда да получим достъп, за да тръгне бонус-малус системата технологично, това е информация за пътно-транспортните происшествия, нарушенията и наказателните постановления, които са влезли в сила по отношение на шофьорите, собствениците на колите. Тогава сега до какво имате достъп? След като казвате, че искате да имате достъп за всички тези неща за напред. То е необходимо да имаме достъп най-малкото, за да се сметнат коефициентите за бонус и малус коефициентите, защото те ще се смятат, доколкото разбираме от наредбата, с която се запознаваме в момента, тази, която се обсъжда, те ще се смятат на база на два параметъра. Щетина, които история на щетите на съответния шофьор, автомобил или собственик, и история на поведението на съответния шофьор или собственик. Има така една приложение към наредбата, които са изброени какъв вид нарушения, колко мало сносят на шофьора. Тоест, за да тръгне системата, застрахователите трябва да имат достъп, което вече е технически възможно. И предполагам, че в момента, в който Министерски съвет одобри тази наредба, тогава вече технологично ще се случат нещата. Казахте и щети и поведението на водача. Всъщност един от спорните моменти, въз основа на какво ще се определя този бонус и този малус? Въз основа само на щети или въз основа и на поведението на дадения водач? Най-вече защото на поведението има съществена разлика. Най-вече на поведението на водача. Към наредбата има едно приложение, в което са изброени всички случаи, при които се налага малус, т.е. при които се налагат наказателни точки. При които застраховката става по-скъпа, да го 90% кажем. 90% от тези случаи се отнасят до поведението на шофьора. Има, мисля, че само и 2 или 3 елемента, които се отнасят до щетите, които този шофьор е причинил. Това означава ли, нека да го обясним нормално, това означава ли, че ако един шофьор прави нарушения, например, минава на червено или спреварва неправилно и има глоби, наказана от пътна полиция за това, това означава ли, че неговата застраховка ще бъде по-скъпа или само ако е причинил катастрофи, при които е плащано обезщетение, тогава застраховката му ще поскъпва? Кое от двете? И двете. И двете. Тоест, шофьорите нарушители, без значение дали имат... Именно. Шофьорите, които имат рисково поведение на пътя, независимо дали това рисково поведение е довело до пътно-транспортно происшествие или не, те ще бъдат наказвани не само с глоби, но ще бъдат наказвани и с по-скъпа застраховка. Това е идеята на бонус-малус системата. Всъщност идеята на бонус-малус... Тоест няма да е само въз основа на изплатените обезщетения за катастрофи, предизвикани от дадения водач. Не. Това, комбинация от всички тези параметри ще се отразяват върху цената на застраховката. Всъщност, какво ще се случи при въвеждането на системата? Вие ще ползвате ли историята на водачите или тези, които са нарушители, тези, които са с златен талон, ще бъдат изравнени в началото? Доколкото разбирам, така както чета наредбата, оставам с впечатление, че в момента, в който се въведе системата, всички започват от нула. Тоест, те започват от базисна цена. Което не е ли малко нечестно към тези, които шофират без да правят нарушения и тези, които имат зад гърба си катастрофи и глоби за изпреварване. Трябва да има някакъв момент. Нула, от който всички тръгваме. Добре, вие като имате достъп до системата на КАТ, няма ли да може да виждате и назад в историята, че шофьора Хикс през последните 10 години е извършил 30 нарушения, а шофьора Игрек има златен талон и не е извършил нито едно. Честно да ви кажа, ми е трудно да отговоря какво точно ще се вижда през системата и дали ще се виждат, т.е. видовете нарушения или ще се вижда просто само застрахователя ще получава само коефициент, когато въведе талона. Кой ще го изчислява? Какво означава застрахователя да получава коефициент? Този коефициент пътна полиция ли ще го изчислява или застрахователната компания? По-скоро системата, но... Компютърната система на пътна полиция. Но ми е трудно в момента да коментирам как точно ще се случи. Не съм виждала как ще стават нещата. Не сме виждали демо все още.
Тоест няма яснота. Тъй като, знаете ли, ние в момента те първо започва обществено обсъждане дали така да се случват нещата и предполагам, когато се реши как точно ще се случват нещата, вече ще се мине и на технологичното ниво. Знам със сигурност, че базата данни на полицията е готова, в която ще се вкарва информацията, а как точно ще се изчислява и какво ще виждат застрахователите, наистина ми е трудно да ви отговоря. Но все пак изравняване ще има на нула. Да. Да речем, ако системата влезе от 1 март 2019... Това вече го пише в наредбата, да, че всички ще започнат от нула. Това не е ли нечестно? Пак питам. Не е ли нечестно спрямо хората, които карат без да нарушават правилата и хората, които си карат както си искат и предизвикват катастрофи, не дай си Боже, убиват хора или нараняват хора? Знаете ли, не сме ние с вас, изравняваме се всички, да всички кое, които сме получили шофьорски книжки. Това предлага, все някой момент трябва да се избере за момент нула. Дали ще е сега, дали ще е 5 години назад или 10 за вас, години назад. За вас как е по-добре да се за изравнят всички? За застрахователите няма абсолютно никакво значение как ще бъде сметнато, колко ще е бонуса, колко ще е малуса и за какво ще се налага. Аз много съжалявам, че не се... Съвсем ли няма значение? Всъщност има, значение. Защото това ще влияе на цената на полицата. Единственото, то ще влияе на цената на полицата, но е така изчислена системата. Аз наистина много съжалявам, че когато излезе доклада на консултантите, той не беше публикуван, за да знае обществото всъщност как се смятат нещата. За застрахователите. Системата е така сметната, че тя да има нулев финансов ефект върху застрахователите. Използвани са исторически данни от полицията. Какво означава нулев финансов ефект? Че няма да печелят повече или няма да печелят да повече, няма да бите на база на изчисляване се на база на нулевата им тарифа, т.е. колкото получават малус лошите шофьори, толкова е бонуса за добрите. Сега това е, пише в доклада на консултанта, който е смятал на база на статистически и исторически данни за нарушенията, за пътно-транспортните происшествия и за щетите. Само ми кажете, вярно ли е, че в... И това изрично го пишеше в доклада на консултанта, че той е сметнал така системата, че тя да има нулев ефект за застрахователите. За нас единственото и причината, поради която подкрепяме въвеждане на бонус-малус система по принцип, каквато ще да е тя, е дългосрочният ефект върху поведението на водачите и намаляването на пътно-транспортните происшествия, което сега тук разбира се появиха мнения, че който може да си купи кола за 200 000 евро, няма проблем да плаща за страховка 2000 лева в интерес на истината. Което така е, нали? Или не е така? Така е, но все от някъде трябва да се тръгне, защото не всички нарушители на пътя карат коли за 200 000 евро. Ако беше така, щяхме да сме щастливи. Но знаете в България каква е ситуацията с пътно-транспортните происшествия. Ние сме страната с най-много убити на милион население. Това е абсолютно недопустимо. Всеки един гражданин би трябвало да подкрепи някакви стъпки за решаване на този проблем, дори и те да изглеждат драстични като тази система. Изглеждат доста драстични, ако трябва да бъдем честни. Но не е по-малко драстично 650 убити на пътя. Разбира от държава 7 милиона. Казахте доклада на консултанта. В този доклад, тъй като той не е представен пред обществото, така или иначе, да, но колко са вариантите за въвеждането на тази система? Вярно ли е, че са повече от един, защото да, само един, а са общо 10 или 11? Ще ви изложа 11 или 12 дори бяха вариантите. Такъв порядък бяха вариантите, които предлага консултанта, но това са единствено варианти на ветрилото, на точките, които да се отнемат или дават. Тоест, дали да е примерно 10% да е бонуса и 200% малуса, или да е 25% бонуса и 400% малуса, имаше около 10-12 варианта, предложени от консултанта. Но останалата част, тоест, какъв да е принципа, на кого да се налагат малуса, дали да е на шофьора, на водача на колата, какви информация да се взима, когато се изчислява този коефициент. Всичко това беше едно единствено предложение на консултанта, който го е базирал на статистическа информация за... Всъщност консултанта, да уточним, консултира Комисията за финансов надзор, нали така? Консултира Комисията за финансов надзор. Ние видяхме доклада му, когато той излезе лятото, ако не се лъжа. Дори така ние като асоциация бяхме на мнение, че този доклад трябва да се публикува, за да знаят хората всъщност как се е стигнало до това, какви са причините. Всъщност не е ли по-добре този доклад да бъде публичен, за да може да има обществено обсъждане и върху вариантите, както казахте, защото са 11-12 варианта, за това колко да е
Да, всъщност, малко са и колко да е бонуса. Единствената опция в доклада беше колко да е бонуса и колко да е мало са. Но няма, това заслужава ли публично обсъждане е въпросът, според вас? Ами знаете ли, не съм аз човека, който да реши това нещо. Ние не сме регулаторите. Тези, които са Вие казахте ли на регулатора, че смятате, че този доклад трябва да бъде публичен, за да се обсъдят възможностите, тези 11-12 варианта, в които ще поскъпва или ще поевтинява полицата гражданска отговорност? В самия факт, че наредбата се обсъжда публично, мисля, че е достатъчен в този един момент. За нас като застрахователи много ни се искаше да стане публичен факта, че за застрахователите няма никакъв финансов ефект, което е много ясно казано в доклада на МОМСА. Всъщност това предстои да се разбере, да, дали има финансов ефект. И това беше причината, поради която ние много настоявахме да се публикува доклада пред всички институции, именно защото ние сме тези, които поемат негативите, когато предложим, когато клиента види цената на полицата. И какво ви казаха, когато настоявахте да бъде публичен доклада? Почват едни спекулации в обществото, че застрахователите едва ли не ще спечелят от това нещо. Сега какво ни казаха? Мисля, факт е, че не се публикува. Няма съгласие този доклад да бъде публичен. Друг въпрос, който вълнува хората, е всъщност при въвеждането на тази бонус-малус система, когато и да се случи то, ще има ли увеличение на цената на полиците? За базата? За базата не. Бонус-малус системата не влияе на базата по никакъв начин. Тя влияе единствено и на индивидуалните случаи. Че така или иначе ще последва ново поскъпване на гражданската отговорност при въвеждането на бонус-малус системата. Бонус-малус системата не води до такова нещо в никакъв случай. Категорична сте, че увеличение на цената на полиците, средно увеличение... Заради бонус-малус системата не. Няма бонус-малус системата е предназначена да влияе на индивидуалната, да индивидуализира цената и да прави по-честна цената на полицата гражданска отговорност прямо поведението на шофьорите на пътя. Защото ние в момента, нека да си кажем истината, застраховка гражданска отговорност, тя е една задължителна застраховка, въведена от държавата с общи условия, измислени от държавата. Застрахователите всъщност единствено я продаваме. Цената е солидарна и цената е предназначена да е достатъчна, за да изплаща обезщетенията на пострадалите. Колкото повече се увеличават жертвите на пътя, колкото повече се увеличават обезщетенията, присъждани от съда, толкова повече расте цената. Сега, но всички останали параметри са държавна политика. Застрахователите, абсолютно тази застраховка, както се вижда и от докладите на КФН, всъщност я продават на загуба през последните години. Бонус-малус, това, което ще промени, е, че няма да е чак толкова солидарен елемента на заплащането на тази застраховка. Все пак тези, които се държат отговорно на пътя, ще плащат по-малко, а и все пак ще бъдат наказвани тези, които се държат безотговорно на пътя, като не толкова за нас е важно наказанието, за нас е важно дългосрочната корекция на поведението им, за да намалее най-накрая вече тази война по пътищата, която имаме. Още един въпрос. За страховката ще се прави по тази бонус-малус система и на водача, и на автомобила. И всъщност, вярно ли е, че един нов собственик на дадения автомобил ще наследява нарушенията на стария и съответно по-скъпа полица на гражданска отговорност? Честно казано, така изглежда, аз така прочитам наредбата. Това също не звучи ли малко странно, как да се изразя? Защото си купуваш кола и с нея наследяваш, т.е. какво хората ще трябва да проверяват дали дадения автомобил с него са извършвани нарушения, за да не би случайно те да плащат гражданска отговорност, която е образно казано, 500 лева. От някой друг водач. Изглежда, че... Не е ли по-логично за страховката да е на водача, който той си носи отговорността? Прави нарушения, плаща по-висока гражданска. Не прави, плаща по-евтина. Значи, че в България застраховката е всъщност на регистрационния номер на автомобила. Тя върви с талона на автомобила. Защо е нужно това? Това ви питам. Защо е нужно да е на регистрационния номер на автомобила? Традиционно е такава, а не примерно на номера на шофьорската книжка на водача? Не, на шофьорската книжка. До сега винаги е била така застраховката. Трудно ми е да коментирам причините, които са довели до това предложение от страна на държавата. Всъщност, вие подкрепяте ли като асоциация на застрахователите, подкрепяте ли позицията, че застраховката трябва да продължи при въвеждане на бонус-малус системата и за автомобила, и за водача? Вижте, дали подкрепяме или не, ние тепърва асоциацията ще излезем със становище по всички параметри на наредбата. Ние прочетохме вчера, все още не сме формирали становище по всичките елементи, защото и за нас тя беше също толкова нова, колкото за цялото общество.
Аз единствено мога да спекулирам на тема защо е предложено по този начин. Предполагам, че Комисията за финансов надзор, Министерство на вътрешните работи и Министерство на транспорта, които са автори на наредбата, предполагам, че са решили, че трябва да има наистина драстични мерки по отношение на поведението на пътя. Това е поведението на пътя на водачите, защото поведението на пътя на водачите, защото не на автомобилите, защото има и автомобили, които са собственици, които не карат. И реално собственика ще плаща по-високо, защото ползвателят е нарушител. Да, това носи тройно наказание. Всъщност един път водача е глобен, един път му се налага по-висока цена на застраховката и трети път всъщност цената му на автомобила ще бъде повлияна в дългосрочен план. Това ще стане както се, когато си купувате апартамент и гледате дали няма тежести и това влияе на цената на апартамента. Така изглежда ситуацията, честно казано. За вас има ли проблем за страховката да се прави само на водача? За нас като застрахователи, ние спазваме законодателството, каквото реши регулатора, така ще държавата, така ще правим. Ще бъде. За нас, но пък няма можете да изразите позиция, защото участвате в диалога. Ще изразим позиция при всички положения, но нека да не изразявам аз сега и да спекулирам каква би била на застрахователите позицията на този ранен етап, когато не всички още са се запознали с нея. Тоест все още нямате изработена позиция в това отношение. Отношение не. За тези параметри на наредбата нямаме изработена позиция. Нашата позиция като асоциация, която е ясна и недвусмислена, е следната. Бонус-малус система трябва да има в България. Тя е единствената, която може да доведе до някаква по-справедлива цена на гражданската отговорност и до дългосрочно коригиране на поведението на пътя. И в същото време ще съдържа несправедливости, защото тези, които са нарушавали правилата назад във времето... А каква точно ще бъде системата, ние те първо ще коментираме наредбата. Ще бъдат изравнени с тези, които имат, пак казвам, златен талон. Системата не съдържа ли в себе си несправедливост поначало, при определяне на базата, при изравняването на всички? Това ви питам. Сега, моето лично мнение, няма какво да ме питате, то едва ли е ценно за зрителите. А както ви казах, мнението на асоциацията ще бъде изразено, когато всички дружества си кажат становището. Преди да се появи проекта за промяна в наредбата за бонус-малус системата, други промени също предизвикаха така доста вълнение в обществото. 1000 лева гражданска отговорност, ако няма таван на обезщетенията, промени в кодекса на застраховането. Защо? Не говорим за всички обезщетения. Говорим за обезщетенията, един малък дял от обезщетенията, които са така наречените обезщетения за морални болки и страдания при загубата на човек. Тъй наречените неимуществени вреди. Които от малък дял от обезщетенията през годините се превръщат всъщност на практика почти цялото обезщетение, което се присъжда. Какво като... означава се превръщат? Те се превръщат, защото съдът постановява така. Съдът не постановява така, нито кодекса за застраховане постановява така. Това е практика, която адвокатите възприемат, когато съдят застраховател за обезщетение при някакво събитие по гражданска отговорност. Не търсят имуществено обезщетение за загуба на доход, за издръжка на членовете на семействата, които са останали, примерно, без някакъв доход. Те търсят обезщетение за болки и страдания, което, както се оказва, съдилищата... Тоест, предпочитат чистата сума, чистите пари, неимуществени вреди. Пари, неимуществени вреди, но все пак, нали, това минава през съд. Нали, съда е този, който решава. Да, точно така. Съда решава. Съда има най-разнообразна практика. Не обвиняваме адвокатите. Просто ви казвам как се стига до този... Какъв е процесът, който води до този... до този резултат. И всъщност смятате, че е тълкователното решение на Върховния касационен съд. Какво? На практика стигаме до едни обезщетения за най-близките членове на семействата, които са от порядъка на 100-200 хиляди лева. Върховния касационен съд... Средното около 120 хиляди, горе-долу, така ли? Ами в момента, така едно проучване, което направихме, да, около 118 хиляди средно в момента се присъждат. В момента имам предвид към края на 2017 година, т.е. имаме статистика от преди решението на Върховния касационен съд. Присъждат се тези обезщетения, които на практика заменят имуществените, които биха би получил този тесен кръг членове на семействата, на които те така или иначе се присъждат. Въпросът е, че което значи за едно семейство от около 3-4 члена, това е една сума от около близо половин милион, която обикновено се получава при загуба на член на семейството. Статистиката ви е от преди решението така, на Върховния касационен съд. Решението на какво се обосновават предположенията? Говори се за актюерски разчети, които все още като че ли никой не е виждал. На какво се обосновават тези разчети, че след решението на съда ще имате
дупка от около 1 милиард лева. Финансова дупка, така съда разшири кръга от членове на семействата, които могат да претендират за такива неимуществени обезщетения. Той ги разшири от гледна той точка на това, от гледна точка, че не само ако баба и дядо са отгледали кръг, внук, да влизат... те могат да получат също обезщетение, нали така? Така си мислихме и ние първоначално, докато не излезе съдебна практика, вече има през от последните седмици и месец. Съда казва да, по изключение, тези, които са били близко свързани емоционално и така нататък. Оказва се, че съда всъщност емоционална свързаност от решенията, които четем, преценява по, на основание на колко е близка роднинската връзка. Тоест, решенията на съда, които видяхме вече, гласят да, тя му е баба, значи са били свързани. Тоест, това съда приема за доказателство. Колко такива решения видяхте? Защото решението, тълкователното на Върховния касационен съд е от 21 юни. Вече има 3-4 решения, и които първо видяхме как съда ще взима решенията, и второ видяхме какви суми се присъждат. Първите решения е за 50 хиляди за двама души, сега имаме за 70 хиляди. Тоест това вече ни дава някакво основание, на което ние можем да си направим актюерските сметки. Всъщност, кой ги направи актюерските да сметки, защото, и защо не ги представите тези... Всяко дружество си има. Тоест няма обобщени. Цифрата 1 милиард лева, откъде дойде? Не могат да се направят обобщени сметки, защото всяко дружество има различен портфел. Тогава с различен дойде брой, 1 милиард лева? С различен за брой загинали в, през последните 5 години, и за различен които се брой отнася. Обобщения, да. Така. Ние сме направили сметка общо за сектора каква дупка липсва. А спекулации каква ще стане цената, всяко дружество може да си каже каква ще стане неговата цена. Дали ще се удвои, дали ще се утрои. Всяко дружество само си е направило актюерските сметки и само си е направило сметка каква би трябвало да стане и цената. И на база му на какво? На актюерските на база, сметки на всички на актюерските дружества сметки, беше ние направена знаем, обща сметка? Ние само знаем каква дупка има в резервите на целия сектор, която е някъде между 800 милиона и 1 милиард, зависимост от различните приемания, да зависимост дали ще са 2,5 нови наследници, дали ще са 3 и дали ще са 4. Тоест тя върви, а при 2,5 е 800 милиона, при 4 допълнителни появили се наследници е 1 милиард и 300 милиона. Не ми стана ясно кой е направил тази обобщена сметка, след като ми казвате, че всяко дружество си има. Обобщената сметка е на база на недостига, който всяко дружество рапортува на асоциацията. На сметка на експертите, на асоциацията на застрахователите. Да, те са събрали данните от актюерските разчети. Точно така, събрахме данните от актюерските разчети на всяко дружество. Това, което ни беше казало, ние имаме недостиг от толкова, ние от толкова, ние от толкова, ние просто ги събрахме. Публична ли е тази сметка? Ами, не може, не, агрегирания резултат е публичен. Не можем да разкриваме за всяко дружество какво ни е казало, защото това е тяхна търговска тайна. Съмненията са, че всъщност такава дупка няма. И че всъщност тези актюерски разчети, тъй като никой не ги е виждал, включително икономисти, казаха, че за миналата година полиците, парите от полици от гражданска отговорност и парите от обезщетения, изплатени от застрахователните дружества, разликата е 200 милиона лева в плюс за застрахователните дружества. Верни ли са тези цифри? Не. Влезте на сайта на Комисия за финансов надзор. Има статистика за застрахователния сектор по месеци публикуват. Комисия за финансов така е, да, надзор е държавна институция, която събира отчетите на всички застрахователи и ги проверява. Освен това, тя ги праща на ЕЙОПА, който е европейския надзорен орган, който също ги проверява. Така че тези данни, нека да приемем, че са верни. Съгласни ли сме с това? На Комисия за финансов надзор на сайта в данни за 2017 година за застрахователния сектор в технически резултат по застраховка гражданска отговорност на автомобилистите пише минус 55 милиона загуба. Това е, мисля, че публична и достоверна смятате, информация. Че тези минус 55 милиона това беше, изведнъж ще станат 800 милиона. Това беше 5 месеца преди решението на Върховния касационен съд. 6, да, 2, да. През юни. Да, добре, това към... последен въпрос. Ще има ли така или иначе увеличение на цената от нова година? Защото съмненията в обществото са такива. Плащат ни с 1000 лева. И в крайна сметка, когато увеличат на 300 лева средна цена на полица, ще се очаква от обществото да се успокои, да си каже, не е 1000 лева, е поне са 300. Не е чак толкова скъпо. В момента средната цена на полицата е 332 лева. Не, добре, ще стане ли 400 тогава? Това не искам да спекулирам по този въпрос. Наистина зависи как ще върви кодекса в парламента.
Но ако мине кодекса, обещавате, че няма да стане 1000 лева, ако минат промените в кодекса. Няма никаква причина това да се случи. Цената на застраховка гражданска отговорност, както ви казах, тя се формира от това колко пътно-транспортни произшествия има и колко струват те. Няма никаква причина друга, която да бута цената на гражданска отговорност в каквато и да е посока. Добре, благодаря ви за този разговор. Нина Колчакова, генерален секретар на Асоциацията на застрахователите в България. А ние продължаваме след малко да говорим за проблемите на местната власт в България. С какви трудности се сблъскват общините? И защо? Никой не си харесва кмета. Отговорите на тези още въпроси след минути.